Предаването в развитие продължава. Аз съм Веселина Спасова. Насочваме се към информация, свързана с Турция, подготвена от колегите ни от Bloomberg Истанбул. Bloomberg Executive. Изпълнителният продуцент на Bloomberg Семин Демокани в Истанбул. Семин, бумът на първичните публични предлагания в Турция започва да показва признаци на забавяне. Какви са подробностите? Първичните публични предлагания в Турция са сред най-добре представилите се в региона през тази година, като засенчват по-големите европейски пазари. През последните няколко години инвестирането в новорегистрирани акции стана особено популярно през последните години, като защита от галопиращата инфлация, но както казахте, напоследък се забелязва ослабване на инвеститорският интерес и това основно се дължи на това, че печалбите от акции стават все по-малко надежни. Докато повечето първични публични предлагания в началото на годината поскъпнаха с максимално разрешените 61% през първите 5 дни на търговия, по-скорошните нови листвания трудно се задържат над първичната цена. Това се дължи на, както вече казах, колебанията в пазара на акции. Индексът IPO на борса Истанбул се понижи с повече от 20% от пика си през септември. Но пък самият индекс борса Истанбул се е повишил с повече от 41% през годината. И накрая, вчера Турската централна банка, както се и очакваше, повиши лихвените проценти с още 250 базисни пункта, като основната лихва стана 42.5%. Но посланието, което беше отправено, беше, че цикълът на затягане ще приключи възможно най-скоро. Разбира се, повечето икономисти очакват таван на лихвите да бъде около 45% през следващата година. За момента лирата е втората най-зле представяща се сред валутите на развиващите се пазари през тази година и има спад от общо 36% спрямо долара. И се готви да запише 10-та година на спад. Пожелавам на всички български зрители щастливи празници. Thank you, Simin. Благодаря, Симин. Благодаря за информацията.